Идеята е тръгнала от изложбата на Албания, тъй като тя е представена, тя е направена по-рано и там е сътрудничал също и Националния исторически музей на Тирана, освен посолството на Република Албания в България. След което се прави и другата част на изложбата с сходното име и сходна идея. Да покаже емблематични места, начин на живот и някои характерни елементи от архитектурата на съответната държава. И двете страни са едновременно познати и непознати за българите. И за двете типично гостоприемството акцентираха посланиците на Албания и Грузия. Все пак, макар и подредени в едно пространство, двете експозиции са доста различни. Тирана, например, е представена с черно-бели фотографии на емблематични паметници и сгради. И това не е случайно. През 2020 Албания отбелязва 100 години от обявяването на Тирана за столица на страната, така че документалният подход е напълно оправдан. На Балканите нещата се променят. Помиряването между страните е на път. Държави и народи сядат на масата за преговори, а разговорите са започнати. Така че все още не сме там, където ни се иска или където бихме могли да бъдем, но сме на път. Сега имаме една главна цел, която ни обединява, и тя е интеграцията в рамките на Европейския съюз. Експозицията «Моето име е Тбилиси» пък ни залива с цветове. 25 снимки на трима фотографи са събрали есенцията на Грузия днес, заяви нейно превъзходителство Тамуна Лилуашвили. Столицата ни беше трансформирана наскоро и днес е една от предпочитаните туристически дестинации от европейците. Тя е смес отново и старо от културите на Азия и Запада, така че ще се радвам да покажем това на българската публика и така да събудим интереса им да посетят Грузия, защото отношенията между страните ни са чудесни. И макар снимките да представят различни места в Тбилиси, на почти всяка от тях се вижда църква. Грузия се гордее с православната си църква. Казва, че на всеки 10 крачки ще видиш две църкви. Така че столицата ни, а и цялата ни страна е известна с многото си храмове. Нашето Министерство на културата е поело инициативата да ги поддържа, но се радва и на голяма подкрепа от гражданите. Просто народът ни се обедини, за да запази историята ни и религията ни. Независимо доколко правителството участва в процеса, ако самите хора, гражданите имат усещането, че и те са собственици на това минало, на тези исторически места. Те ще ги опазват. Това е най-важното. Оказва се, че грузинската общност във Варна не е малка, а представителите й са жизнени, целеустремени и изпълнени с идеи. Една от тях е Нино Дзигури, майстор сладкар. Живяла е по-дълго в България, отколкото в Грузия, и като повечето грузинци идва тук по време на войната от 93-та година. Страната е променена, ние сме много енергични хора, постоянно имаме или революция, или протест. И паралелно с това, с голямо удоволствие приемаме гости. Туризма е много е развит, много се развило туризм, много хора интересуват се от колорита, от храна. Казва, че ако трябва да представи страната си с един обичай, това би било тъкмо посрещането на гости. В Грузия това е цяла церемония, която се води от специален човек, който отговаря на масата да има много песни, да се вдигат подходящи тостове и всички да са щастливи. Този церемониал майстор се нарича Тамада и трябва да е много красноречив. Има много интерес от българите. В Грузия инвестират и откриват фирма, като и има прекрасни климат за бизнес правене. И грузинци имат интерес основно за туризма, инвестират в България. Много неща имаме общо. То най-много имаме общо и двете древни винодели. И двамата обичаме ракия. То България се казва ракия, Грузия се казва чача. Обаче като технологично едно и също, само грузинци малко по-силно ракия пият. Целта на експозициите «Моето име е Тирана» и «Моето име е Тбилиси» е да провокират интереса на българите към двете държави, да покажат интересни места, добри примери за прогрес и развитие, но най-вече да създадат приятелства. Във Варна можете да разгледате изложбите до 20 март.